Колония на пчелояди виждали ли сте? Сега ще видите. Пчелоядите са може би най-шарените птици, които ще видите в България. Синьо, червеникаво, жълто, пъстра палитра събрана на една и съща перушина. В миналото пчелоядите са били избивани, защото се е смятало, че причиняват пчелен геноцид. Вече знаем, че те имат богато меню от всякакви насекоми, след които стършели, оси, твърдокрили и пеперуди, като този, който си е хванал пеперуда голям полумесец. Още е жива! Те дори гонят други птици от пчелните кошери, като лястовици и скорци, които също се хранят с пчели. Характерното им свирукане се чува над България през топлите месеци. В края на август малко по малко отлитат на юг, докато пъстрите им цветове обагрят земи далечни от нашата. Тук, в Пловдив, те имат голяма колония на високия отвесен бряг, издигащ се над една от големите извивки на Марица. Компания им правят бреговите лястовици. В този отвесен бряг се виждат многобройните дупки, в които пчелоядите и лястовиците гнездят. Интересно е да се наблюдават отношенията им, докато са кацнали близо до дупките си. Понякога са мили и загрижени, а понякога се стига до семейни и междусъседски скандали. Пчелоядите все още са тук. Ако решите да ги видите, не забравяйте да се държите уважително и да не пречите на ежедневието им.